Когато една жена те харесва, в тялото й се активират определени хормони, които я карат да се държи по конкретен начин. И сега ще ти покажа как всеки от тези 7 хормона влияе на реакциите й. Това са знаците, че тя те харесва, дори когато се опитва да го скрие. Номер 1. Тя започва да докосва себе си. Звучи странно, но е вярно и слушай ме. Науката показва, че първият хормон окситоцин оказва голямо влияние върху езика на тялото ни. Окситоцинът най-често се нарича хормонът на близостта или хормонът на прегръдката, защото се отделя когато сме физически близо до някого или го докосваме. Но ако тя се опитва да скрие, че те харесва, нивото й на окситоцин ще се повиши и тя напълно съзнателно ще спре да те докосва. Вместо това ще направи едно от следните 3 неща. Първо, ще започне леко да се пооправя. Дали косата или пък устните, може би ще се изглади дрехата, независимо едно от тези. Второ, постоянно ще се играе с близък до нея предмет. Дали телефона, може би часовник, чаша ако сте в заведение или някакъв аксесуар от себе си. И трето, може несъзнато да започне да докосва себе си. По бедрото, по ръката, шията, през цялото време докато си говори с теб. Причината за всичко това е много проста. Тялото има нужда да освободи този окситоцин, който се насъбира. А когато тя се опитва да се прикрие, че те харесва, това се случва, когато тя докосва себе си. Мислиш си, че се шегувам? Истината е, че около теб има много момичета, които те харесват, но те просто се прикриват. Но ако изгледаш това видео до край, ще разбереш всички знаци, по които можеш да ги разпознаваш. И това ни води към номер 2. Тя ще те гледа ядосано. И точно това е нещо, което повечето мъже пропускат. Следващия хормон, който кара жената да се държи по този начин, е тестостеронът. Когато едно момиче те харесва, но се опитва да го прикрие, тогава тестостеронът ти се повишава. А това е хормон, който се свързва с напрежение, раздразнение и дори лека агресия. Затова тя може да изглежда ядосана или да бъде поне с намръщено лице. Изследователите всъщност са проучвали това. И същото се случва, когато едно момиче гледа мъж, когото харесва. Тя не иска да покаже интерес си, затова слага ядосаната маска. Онзи resting bitch face, който наричаме. Погледни, например, това видео. Най-вероятно си мислиш, че този поглед означава тя не ме харесва, но грешиш. Истината е, че тя те харесва, просто го прикрива зад леко агресивно поведение. И сега обратното, когато жена не те харесва, тогава тя ще е мила, ще се усмихва, може дори леко да флиртува. Защо? Защото на нея ни и пука какво мислиш. Тя не крие нищо, така че обобщено, ако някоя момиче те гледа странно или намръщено, е много вероятно да крие нещо от теб. Номер 3. Тя ще започне да говори странни неща без да иска. Когато едно момиче харесва мъж, в тялото й се повишава третият хормон, който е естрогенът. А той често кара жените да говорят странни, неловки или нелогични неща, когато се опитват да прикрият емоциите си. Това дори е доказано в научно изследване с мишки. Учените взели група мишки и им инжектирали високи нива на естроген, за да видят как ще се промени поведението им. Резултатите били очаквани до известна степен. Увеличили се сексуалното поведение и агресията, но имало и нещо, което не очаквали. Рязко се увеличила звуковата комуникация. Преведено на човешки език, при по-висок естроген се говори повече. Следващия път, когато говориш с момиче в училище или на работа и имаш усещането, че те харесва, направи следното. Докато разговора върви добре, изведнъж го прекъсни и кажи, че просто трябва да тръгваш. Ако тя не те харесва, просто ще ти каже чао и толкова. Но пък ако те харесва, тялото е задвижвано от естрогена, няма да издържи. Тя ще почувства нуждата да каже още нещо и най-вероятно ще се оплете в думите си или пък ще изпусне нещо странно точно преди да си тръгнеш. Замисли се, до този момент окситоцинът се покачва и я кара да се докосва. Тестостеронът се покачва и я кара да те гледа ядосано. Естрогенът се покачва и я кара да говори странни неща по време на разговор. Всичко това са знаци, че тя те харесва, но се опитва да го потисне. Но остана четвъртият, най-силният хормон на привличането за накрая. Защото когато тя се чувства добре, но се опитва да го скрие, има един много ясен знак, който няма как да пропуснеш. И това и води към номер 4. Тя ще се опита да прикрие неловкостта си със смях. Да вземем, например, ситуацията на Иван. Знаем със сигурност, че това момиче го харесва. Но само за контекст, Иван изобщо не е забавен. Напълно обикновен човек. И въпреки това, когато тя всеки път е около неговата компания и Иван започне да говори, тя се залива от смях. Точно тогава ни става ясно, че тя го харесва. И е супер очевидно. Приятелите му постоянно му казват, че това момиче те харесва, а той му отвръща, стига сте се майтапили. Но това, което той не разбира, е, че когато едно момиче харесва мъж,
тялото й започва да произвежда хормона норепинефрин. Този хормон я прави по-енергична, по-еуфорична и я кара да се смее повече. Затова това момиче се смее на всичко, което Иван казва. Не защото е смешно, а защото тя го харесва. А тя дори не осъзнава какво прави в този момент. А много от вас не осъзнават, когато момиче ви харесва. Точно като Иван. Ако той нямаше приятелите си, които да му отворят очите. И затова е изключително важно мъжете да имат приятел, с който могат да споделят за любовния си живот. Винаги трябва да имаш поне един приятел, при когото можеш без проблем да отидеш и да го попиташ: брат, какво става, всичко наред, какво мислиш ти по въпрос? И да започнете да разнищвате проблема. Стигаме до номер 5. Тя ще копира езика на тялото ти и после рязко ще спре. Когато едно момиче те харесва, в тялото й се повишава серотонинът. Този хормон я кара неусетно да копира езика на тялото ти. Стойка, жестове, поведение. Но ако се опитва да скрие интерес си, в един момент ще се усети и просто ще спре. Ето ти един прост тест, който можеш да пробваш следващия път, когато си с момиче и се чудиш дали те харесва, а се прикрива. Говори с нея няколко минути за нещо напълно случайно. Докато разговаряте, леко наклони главата си наляво. Нищо прекалено очевидно, но след това могат да се случат точно тези три неща. Първо, позицията на главата й да остане същата или дори да се накланя в обратна посока. Това обикновено е ясен знак, че тя най-вероятно те възприема просто като приятел. Второ, тя накланя главата си в твоята посока и остава така за повече време. Това може да означава, че те харесва, но или пък може да означава, че просто се чувства комфортно и защитена в твоята компания. И трето, тя веднага започва да оглежда и да копира движенията ти, но изведнъж рязко спира и се връща в първоначалната си позиция. Ето това вече е ясен сигнал, че тя наистина те харесва. Причината е проста. Науката показва, че когато харесваме някого, тялото ни произвежда повече серотонин, който ни кара автоматично да повтаряме огледално езика на тялото на човека срещу нас. А ако тя го направи и веднага се дръпне, това е ясен знак, че тя се опитва да прикрие това, което наистина чувства към теб. Номер 6 е, че тя ще започне да ти задава точни и конкретни въпроси за теб. Ако едно момиче наистина те харесва, тя няма просто да си губи времето в празни приказки с теб, а напротив, ще започне да ти задава много точни, ясни и целенасочени въпроси за теб. Нещо като на интервю. И сега ще ти покажа кои са точно тези 10 въпроса, които момичето ти задава, когато те харесва, но се опитва да го прикрие. В едно скорошно изследване учените откриват, че хормонът вазопресин засилва комуникацията и чувството на ревност към даден мъж. Но също така и стимулира така нареченото социално проучване. С други думи, желанието да опознаеш човека отсреща в дълбочина. Причината за това е биологична. Жените еволюционно са програмирани така, че да търсят най-добрия и надежден мъж. Защото първо, физически са по-слаби и търсят някой по-силен, който да ги защитава и да бъде до тях. И второ, бременността е тежък процес и изисква стабилен и надежден партньор. Така че ако говориш с момиче и забележиш, че тя ти задава един от тези 10 въпроса, които виждаш на екрана, това е знак, че в тялото има високи нива на вазопресин, защото тя те харесва. Проблемът е, че когато момиче започне да те пита по този начин, повечето мъже лъжат или себе си, или нея. Това идва от вътрешната им несигурност или от чувството, че искат да скрият нещо. И номер 7, тя няма да те гледа в очите, а точно обратното. Слушай сега. Когато едно момиче те харесва, по принцип ще те гледа в очите. Но какво става, когато се опитва да го скрие, че те харесва? Тогава има някои други места от тялото ти, които тя подсъзнателно насочва погледа си към тях, и точно за тях ти трябва да внимаваш. В едно проучване учените помолили жени да напишат кои са най-възбуждащите и привлекателни части на мъжкото тяло. Използвали скалата от 1 до 13, като 1 означава, че е абсолютно непривлекателно, а 13, че е супер привлекателно. Интересното е, че средната част на лицето получила сравнително ниски оценки, около 5 до 7. Но за сметка на това най-привлекателните зони за жените били от предната страна раменете, горната част на ръцете и гърдите, а от задната страна горната част на гърба и задната част на главата. Така че когато се разминаваш с някаква момиче и се отдалечаваш от нея, забележи дали тя обръща внимание на задната част на тялото ти. Ако тя гледа точно тези зони, това е ясен знак, че те харесва, но се опитва да го прикрие. И сега, когато вече знаеш всичко това, искам мислено да се върнеш назад във времето и да си спомниш за моментите, когато си говорил с момичета. Най-вероятно доста от тях сте харесвали, но просто са го прикривали, а ти не си знаел. Затова, ако искаш да получаваш още такива съвети, базирани на науката и на факти за мъжката мода и лайфстайл, последвай ме и ще се видим следващия път.